Здравейте, твичери! Днес ще направим едно ново яко предизвикателство, което ще ви хареса, а именно силикон срещу жива стръв. Какво правим на случая? Ще проверим дали силикона ще хване повече бяла риба или живата стръв в случая ще хване повече бяла риба. Да, това е каракуда, имаме и по-малки размери. Ще пробваме в различни размери силикони и в различни размери жива стръв. Тази мисля, че е идеалният размер, хора. Ще пробваме белите риби на дълбочина 5 метра, 10 метра, 15 и 25. Видим къде ще ги намерим. Като живата стръв ще бъде пусната от лодката с въдица, която ще стои статично, а ние ще обавим на силиконите райони. Това са правилата, да видим какво ще се случи. Набързо, за тези, които се интересуват от силиконите с какво да ловят бяла риба, показвам. Тук има приманки от 7 см до 15, като грамажите също варират от 7 грама до 25. Това е 15 грама за едри бели става, перфектен цвят, който е с брокат. 18 грама глава, като ми трябва повече грамаж, а то искам този цвят, съм ми закачил допълнително утежнение. Хитър монтаж, измислих го на място. Виждате цветовете, ярки, зелени, fire tiger, разбира се, оранжеви, UV цветове и бели с брокат. Това е много важно. Повечето монтажи са с джиг кука, глава, към нея е прикрепена плътно кука и това е. Другия монтаж за закачките си е просто финиш с оригиналната кука, но тогава имате много празни кълбанета, защото белите са много кофти риби, само щипват или бутват, колкото и да е голяма рибата, само усещате едно тък на линията и даже може да не разберете, че ви кълве, ако нямате опит с тях. Затова тук добавям една тройка. В момента не знам дали съм направил такъв монтаж. Не виждам. Виждам. Е, сега ще ви покажа. Ето го. И с него миналия път всъщност хванах. Ако нямаше тази тройка, рибата беше легнала отгоре върху силикона и тройчицата я закачи точно ето на този белия фиш с 10 грамовата глава. А тук монтажа е малко по-различен, сега ще ви покажа. Тук може и без основната кука на фиш, тази кука, която е тук вътре в градената, може да я махнете. Виждате каква е идеята, да се прикрепи това получе с тройката към главата, след това слагате тялото към опашката и ако махнете тази кука, силикона става още по-жив, защото се чупи буквално в главата. Само трябва да му капнете малко лепилце тук и вече имате много по-жив силикон. Няма как да изтървете рибата, куката няма как да ви се измъкне. Специално за фиш силиконите това е доста успешна тактика. Когато белите са активни, отнасят силикона в гърлото, но в момента не е така. Явно водата не е достатъчно изтинала и все още са капризни. Лови се по една-две риби или капо. Гъпо. Дали тези шарени гуми ще успеят да ни извадят риба или истинските каракуди. Тук имаме и за трофейни риби. Едва ли ще използваме повече от 4-5 рибки, така че останалите 20-30 отиват в блатото за щуките, които трябва да нахраним. Защото ние хубаво ги донесохме, ако не сте гледали видеото, може да го видите тук долу или тук долу в коментари. Ситуацията е win-win. Ако хванем риба, хванем на жива стръв, ако не хванем, щуките ще ядат. Ако ви е интересна риболова на бяла риба и се кефите на това нещо, може да си вземете Twitch Fishing Box, тук по дълхата имам доста. Twitch Fishing Box за бяла риба. Този е щукански. Идеята ми е да направя всяка кутия. Кутията за бяла да е с бяла риба. Кутията за пастърва да е с пастърва. За сега имам едни кутии, които не знам дали сте виждали. Може и да сте ги виждали. Вече тук са брандирани. Чудо на чудесата. Имат си отдолу и метърче, да може да си мерите дребните риби. Но идеята ми е да направя кутиите, всяка кутия за всеки отделен вид риба, да си е с нейната картинка, да си е с нейния вид, което ще е супер яко, но ще отнеме много време и пари. Защото една такава щанца струва доста пари, а трябва за всяка щанца да се плаща по-отделно. Това са примерно 10 вида кутии и работа става дебела, затова ги почвам постепенно. Първата е щукарската. Моля, напишете в коментарите коя е следващата кутия, която искате да брандирам с риба. За пастурли, за пастървали, за кефаули, морскали, изобщо пишете долу в коментарите. Линк към кутиите ще оставя също долу в коментарите, да ги разгледате и да си харесате кой вид кутия искате да брандирам. И която изберете, която има най-много коментари, ще направя нея. Винаги съм хипер помпнат преди риболов и това обикновено никога не свършва зле. Когато прекалено много съм се надъхал, нещата не отиват на добре. Но да се надявам, че този път ще ги разбием. Айде, пичове, идвайте с мен! Добро утро! Много съм голем, брат. Виждам се някакъв ти помагах, имам трябва.
ми го тосна на тоя 221 муда. Точно, точно това между канибал и Фатмино. Его, е, това ще ги убивам аз. Стори ли бяла, ето? Ай, стига, бе. Ма ние не търсим тия. Нашите трябва да са на дъното, а? Монстър. Плътни. Тук сме с Цецо и сме за монстъри. Както той каза, монстър с 2 литърс нагоре. С него друго не ловим. Надяваме се днес да успеем да хванем някоя гигантска бяла или леле там какви прасета се мятат. Първи сме на гьола, зима е, а времето е страхотно. Да, пастървите полудяват. Вижте за какво става въпрос. Оцелихме някакъв прозорец, дано след това не ни издуха. Играят яко е, там се мятат някакви чудовища. Надявам се да успеем да хванем и ние нещо. Ще ловим долу на дъното. На колко метра, Цецо? 25. 25 метра. Цецо е доста по-подготвен от мене като силикони. А отдолу, съдейки по сонара, май е подводна гора. Магазин? Да. Долу може би е най-големия магазин в България за силикони, защото сигурно има хиляди. 7,5. Малко е паднало още, да. Еми тук му да изкара големите буци. И големите клони. Да се чуха. Е, тук нещо пред нас изигра зверската. Гледай какво. Стига, бе. Верно ли? Ами да, то не е какво голямо. Не е какво голямо. Пусни на трол, бе. Ама това е огромен пасаж, човек. Може и пастървите, как ги виждаме, да скачат да гонят. Е, виж, те, които са по-жълтите, вътре са по-големи риби. Може да. Пастърви да гонят. Оу! Батко, това беше. Пастърва беше. Пастърва и то голяма. А? Пастърва и само е така си показа ея пак. Човек, тук е едно тролче. Трябваше да направим. Имаме ли време? Риба е, риба е. Стигам, стигам. Фаня. Не, откачи се. Е. Защо така, бе? А? Не, бе, човек, аз знам, защото тръгнах да ги отпускам леко. Е, защото това е камера. Отпускай още. Не, тръгнах, аз я държах на пъната, ма тръгнах леко да отпускам аванс. Беше хубаво, аз си видях да ги... И че не усети ли? Е, усетих. И тръскаше яко. Те са от началото са понатръскват. Дедите ли може и косурва? Може. Началото са понатръскват. Защото беше добра риба, човек. Но това силикон си улит. Видях как го гъна беше от големите. Не я усетих, но... Между 70 и 80. Ай, стига, пътива. 70 и 80. Що ме стресираш? Казвам. Според Цецо, това, което изтървах тук, що е било от големите риби, тръскаше яко. Тръгнах леко да ги отпускам аванс и се откачи. Беше се закачила на тройката, която съм сложил за силикона на гърба. Понеже е подводна гора и сега пускаме отцепа. С надеждата да освободим силикона. Горе-долу, на всяко 10-то мятане, закачка тук. Късмет ли ако направиш 10? Тъпото е, че не извадихме първата риба, беше доста прилична. Правиме тук опит каракуди срещу силикони. Никой не печели за момента. Каракудата сме я пуснали е тук, така че е постоянно във водата. Стой. Дай. Спок. Бякай. Сигър. Айдано. Да, помпи не и давай да. Е това, чиста работа. Чиста работа. Бърза игра. Добра. Малко не излезе късмет. За тая риба 100 лева силикони вече. Добре. Еми, да, някъде е там, но има едно дърво точно там. Щипнало го. Хубаво е, да. Тази от по-нормалните, не от най-големите. Бързо го отреагирах. Айде, почнаха, беше прав в тоя. Тоя лолай. Не ли ти кажа? Оф, къде е кран? Няма вече край на лъже. Извадена риба, въобще не й дадохме мръдне, сработихме с кепа доста добре и е факт, че е вътре.
Обаче от бързото вадене и от голямата дълбочина е си изскочило окото. Ето виждате какво става. Какво се случва? Със сигурност няма да оцелее тази белка. 4 или 5 часа без удар и 10-15 скъсани силикона. Ето го е той с 20 грамовата глава, без тройката. Този път си удари. Тук търсехме костур с него. Жива стръв срещу силикон, 1 на 0 за силикона. Плюс още 2 калванета на живата стръв, нямаме бутване. Ело е тук виси живата каракуда. Както сме дошли, няма бутване на каракудата. Значи нещо трябва да мърда така по-рязко, за да ги предизвика, защото на живата стръв тя мърда, върти се, обаче като е статична и е на едно място и не облагате по-голяма територия, силикона е по-доброто решение. За сега още нищо не си е забило зъбите в каракудата, пък тук вече аз имах един удар. Цецо имаше една извадена риба и едно калване, имаше той продупчен силикон, да видим какво ще се случи по-натам. Риболова е тегав, като цяло никой не лови нищо, колегите са обиколили целия язовир и е голяма мъка днес. Надяваме се да вханем поне още една риба или една, но да е трофейна. Това е, хора, риболов приключи и сега тръгваме наобратно през язовира да се прибираме. За съжаление имаше само един удар, един удар имах аз. Поведох я 10 метра от дъното, от 25 метра дълбочина, откачи ми се. Цецо успя да я извади на живата каракуда 0. Тоест силиконите със сигурност печелят доста убедително, защото каракудата не я закачи, през цялото време беше във водата и жива долу на 25 метър. Тегав риболов, имаше над 10 лодки в водоема, никой нищо. Яко късане на силикони. И само ние имахме удари и изкарахме една риба, с която е в трюмчето, защото не оцеля. Цецо се превъзбуди и я изкара на тъгадък доста бързо и направо едното и око беше изскочило от декомпресията. Това, което се получава от 25 метра, като изкарате риба за 10-15 секунди, направо очите и пръсват. Това съм го виждал при дънните риби на Сейшелите. Там груперите се вадеха от 50-60-100 метра дълбочина и буквално си изплюват и мехура, като ги извадите бързо. Трябва да ги извадите бързо, за да не се мушне. При такива дълбочини и при тези дънни риби шанса за оцеляване е минимален. Аз понеже се замотах с моята малко по-бавно, тръкмо да й пусна аванс и се откачи. Но се надявам следващия път, като дойдем, да успеем да хванем нещо повече и по-едро и по-голямо. Хайде, до скоро, не забравяйте да се абонирате, ударете един замръзнал лайк за този риболов и до следващия път. Thank you.